Gatti, grattave. Който е гледал до тук, да знаете, че няма да съдам. Ще играя, докато го превъртя това ниво. Това ми беше най-големия шанс, като че 68 пъти от едно и също място и веднъж не ми пусна, което исках. Тъпотията. Никакъв шанс тук. Трима боси,
Това е. Поне днес, до година. Един час вече играе. Аз не знам какво трябва да се случи, че да успея да мина това ниво. Смисъл да играе. Ще си остана на 269 за винаги. Аз майва излъгах, отказвам се. Последно.
към на бос. Айде да видим сега какво ще стане. Също като предишното. Ей, сега го убивам вече. Няма какво да се занимавам. Писна ми от тях. Първия маркет е бъдам. Въобще няма си бъдам пътка. Любимото ми мултишот. Малко такива, малко такова и пореден 78-ми опит. Сигурно играе вече 40-50 минути и аз не знам колко.
Е, това беше, отказах се. Сега толкова.